На днешното заседание на Министерският съвет бяха отпуснати допълнителни 4 милиона 227 хиляди лева, с които да бъдат подпомогнати православните храмове в страната. Една голяма част от тези средства са предназначени за спешен ремонт на храм Свети Димитър Солунски в Видин. 951 хиляди лева за реставрация на храм Свети Великомъченик Димитър Солунски в град Видин. Храмът е втори по големина след Александър Невски и е паметник на културата от национално значение. Негово високо преосвещенство видинският митрополит Даниил прие с задоволство новината за отпуснатите средства за ремонт на храма. Днешното решение на Министерския съвет е голяма велика радост за нас, за целият Видин, защото този храм, катедралният храм на св. Великомъченик Димитрий Солунски Чудотворец е радост и така, едно изключителна ценност за града, самия град, една от архитектурните, от културните, историческите и разбира се преди всичко религиозни ценности. Той припомни, че още през 2012 година е ограничен достъпа до определени места в катедралния храм поради опасност от срутване. Опитвани са по много начини да се намерят средства, включително да така подготвяхме проект по тази програма Региони в растеж, но поради участието, самофинансирането, което има известен процент, така не беше много препоръчително да се кандидатства по този начин. И така наскоро подготвихме едно писмо и чрез госпожа Русица Кирова, депутат, народен представител от партия ГЕРБ, сегашното 45-то Народно събрание, уходирахме в Министерски съвет и на днешното заседание, слава Богу, е взето решение да се отпусне такава финансова помощ в размер близо 950 хиляди лева. Първо ще бъде обследвано състоянието на храма, след което ще се изготви проект за консервация и реставрация, подчерта дядо Даниил. Мога да кажа, че в момента ние сме с разговори и в разговори така сме възложили на проектантския екип да направи, изготви проект, най-напред обследване на състоянието на храма и после да се препоръча начина по който ще се извършват ремонтни дейности. Това е третия екип, на който така възлагаме подобна задача. Досегашните подходи така не бяха съвсем съобразни с състоянието на храма, това, което е необходимо да се върши. И пак ще кажем, слава Богу, че и може и в последният момент, днес не е последното заседание на Министерския съвет, но така окуражени от разбирането и отношението на господин Бойко Борисов, министър-председател на България, отправихме тази молба и слава Богу и велика благодарност. През последните години правителството оказа сериозна подкрепа на православните храмове в страната, каза негово високо преосвещенство видинския митрополит Даниил. Сегашното правителство и специално лично господин Борисов не малко са направили, не само за православните храмове, показва, че има отношение към вярата и специално към православната църква, преобладаващото основното вероисповедание в страната. И така много различни мнения се слушат по този въпрос, се изказват по този въпрос. Аз мисля, че един ден българските граждани и данъкоплатци ще са благодарни на господин Борисов. Защото чрез тази политическа отговорност, която той поема, това са досега му е струвало и много и нарекания, и упреци, и какво ли не. Но той има и куража, политическата решимост и отговорността за вземането на тези решения.
Всеки един българин знае ролята на православната ни църква за формиране идентичността на народа ни, на добродетели като трудолюбие, честност, ученолюбие, гостоприемство. Но всички тези добродетели са възпитавани в хората чрез православната църква, отбеляза дядо Даниил. И допълни, че в тази връзка всички ние сме длъжници на онези наши предци, които са построили храмовете в страната ни. И чрез тези решения, които Министерския съвет през всичките тези години, но при управлението на ГЕРБ вземаше, мисля, че са платили дълга на всички нас към опазване на това, което сме наследили, това, което сме получили така или иначе даром. Поне мъничко и ние да допренесем. И ще са благодарни един ден за тези решения. Ще следим стриктно за изразходването на средствата, отпуснати за реставрацията и възстановяването на катедралния храм Свети Димитър Солунски, категоричен бе видинския митрополит Даниил.